Здравейте хора, аз съм Кристиан Еменков и ще ви покажа как да си хакнете някоя игра. Например, ще хакна... Да видим някоя игра. Ако искате Pokemon Go, може. Не, ето тази. За Cash for Apps, така... Теглите си LayPay. Така... Не го гледайте още. Ще хакна Pokemon Go. Така... И ето така номер. Значи за целта ви трябва root на телефон. Ето това приложение 360 Roots. Ето това пишете в интернет. Reset. И трябва да ви цъкате си го. И ви излиза ето това копче. Ето го. Натискате го и то ви се сваля, нали, приложението за рута. След което го натискате, ето го, рута. И изчаквате малко секунда. И ето това трябва да ви се появи. Да, ето това. С някаква цифра. Каква цифрата трябва да ви се зареди. Не я гледайте, само целта е да такова. Ето това, като го натиснете и ето това да ви излезе. Защото иначе отдолу има едни надписи и не ви излиза, докато, нали. Целта е това да направите, да ви излезе. И като, значи, инсталирате си Xmod Games. И ето го, виждате го. По принцип Xmod Games е ето така. Ето така трябва да ви излезне. Ето това червеното. Натискате червеното и става на тикче. Правите го на тикче. И вече от тук нататък натискате, сега нали ще е такова Pokemon Go. Натискате Xmod Games и ето My Game. Ето Pokemon Go, нали. Цъкате мода, ето Pokemon Go. И ето това Install. Не цъкате направо, ето. Не цъкате направо Launch, а цъкате ето това, самото Pokemon Go. И ето това Install трябва да ви влезне. В принцип да се пише Install, но вече при мен е инсталирано. Цъкате Install и то малко ви се инсталира. И вече след като го инсталирате и това трябва да ви напише, цъкате Launch. След което ще ви излезне ето това човече. Цъкате върху него. Xmod след това. И ето тези неща трябва да се появят двете. Така. И третото, нали, си го включвате. За да ви покажат ето това. Да преместя джойстика, така. Долу ще го преместя. Pokemon Go спря. След като стане така, пак цъкате Launch. След, нали, вече мисля, че е цъкнато от само себе си. Би трябвало сами да си дойдат, нали. Изчаквате малко. И мисля, че да, и трябва да ви излезне ето това, да. И цъкате Select Destination. Цъкате, избирате си къде да бъдете. Start Fast Travel. Трябва да ви я пуснат. Wi-Fi също. И вече сте там. Не ви трябва друго. Вече сте там. Яко е това. И това ще бъде всичко днес. И до следващия клип. Чао!